институциите, в случая имам предвид всички оперативни служби, Главна дирекция борба с организираната престъпност и на съответните служители от агенция Митници, както тези, които пряко са участвали, така и тези, които са от отдел борба с наркотрафика, които по индиректен начин също така са спомогнали за залавянето на това количество. Смея да заявя, че Окръжна прокуратура Хасково от нейно ръководство се наблюдава досъдебно производство, което се разследва от разследващ инспектор в ГДБОП. Има задържан един чужд гражданин, става въпрос за сръбски гражданин, който е 55 годишен. Същият е привлечен от обвиняем за това, че на 1 септември на гранично контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево, област Хасково, без надлежно разрешително е направил опит да пренесе с товарен автомобил, влекач и с прикачено към него полуремарке, че и двете са със сръбска регистрация, през границата на страната ни от България в Турция, високо рисково наркотично вещество, а именно марихуана с общо брутно тегло 194 кг, 102 грама на стойност 3 милиона 105 632 лева. Деянието останало недовършено по независещи от дееца причини. В конкретния случай за това престъпление се предвижда наказание лишаване от свобода от 10 до 15 години, както и глоба от 100 000 до 200 000 лева. Искам да посоча, че на 1 септември тази година на гранично контролно-пропускателния пункт Капитан Андреево при излизане от Република България в посока към Република Турция пристига такъв товарен автомобил, влекач с полуремарке, както казах, с сръбска регистрация. Това става късно вечерта на 1 септември, малко преди полунощ. Автомобилът е отклонен за щателна митническа проверка и вътре в тайник полуремаркето са открити множество пакети, полиетиленови пакети с суха листна маса, които направени поради наркотест реагират на марихуана. Както казах, става въпрос за високо рисково наркотично вещество с брутно тегло 194 кг, 102 грама марихуана на обща стойност 3 милиона 105 632 лева. Всичко това е в резултат на проведената така специализирана полицейска операция с служители на ГДБОП при Министерството на вътрешните работи, съвместно с агенция Митници. Естествено, беше осъществен надзор от съответната окръжна прокуратура, в случая окръжна прокуратура Хасково. Обвиняемият сръбски гражданин е задържан за 72 часа с постановление на наблюдаващия прокурор. Утре, в петък, ще бъде внесено искане в окръжен съд Хасково на същия да бъде взета постоянна мярка за държане под стража във връзка с моторното превозно средство, полуремаркето. Същите са иззети, както и наркотика, с протокол, който е внесен в окръжен съд Хасково, и извършеното претърсване и изземване е одобрено с определение на съдия от окръжен съд Хасково. Във връзка с така оперативната работа по този случай, позволете ми да дам думата на господин Емил Борисов, заместник директор на ГДБОП при МВР. Разработката е тя. Колеги, здравейте! Както знаете, един от основните приоритети пред МВР това е борбата с наркотрафика, бил той вътрешен или международен. Може би тук е място да кажа, че когато говорим за наркотрафик, той винаги е свързан с организираната престъпност и основно с международната организирана престъпност. Знаете, че компетенции в МВР за противодействие на организираната престъпност има Главна дирекция борба с организираната престъпност. Във връзка с поетите ангажименти,
служители на службата за периода от 30 септември от 30 август, извинявайте, до 1 септември вечерта проведоха редица оперативно-издирвателни и разузнавателни мероприятия, в резултат на които бяха установени 2 влекача и 1 ремарке, товарна композиция, която премина през територията на страната. Същата по редица, от направен анализ и така по редица признаци, ние преценихме, че се използва за пренасяне на наркотици през територията на страната, поради което на първи вечерта, всъщност на първи предселен ден, тази товарна композиция беше контролирана от наши служители, съвместно естествено с екипи на агенция Митници, които работят тук на място, и при опит да напусне страната. Тази товарна композиция беше извършена проверка от служители на агенция Митници в изграден тайник. В ремаркето бяха намерени тези около 200 кг марихуана, които вие видите, там са наредени. Какво друго да кажа? Искам да кажа, че всъщност ние в ГДБОП отдавна сме си научили уроците от миналото и сме си взели бележки. И това, което мога да кажа, че по отношение противодействието на наркотрафика никога не може да бъде успешно, когато работи само една служба или само една единица. Затова тук сме представители на няколко институции, на ГДБОП, на агенция Митници, естествено работим под надзора на прокуратурата, за да покажем, че всъщност само по този начин се работи съвместно, имаме си доверие помежду си и се постигат резултати. Това е което мога да кажа. Господин Стефан Бакалов, във връзка с на 1 септември товарната композиция с сръбски регистрационен номер, която напускаше страната, беше отделена на защитна митническа проверка, която стартира с извършване на рентгенова проверка. В резултат на рентгеновата проверка бяха забелязани подозрителни сянки, които са в предната част на ремаркето. Впоследствие беше извършена физическа проверка на ремаркето и по-точно на предната част, където след разглавяне на началото на различните елементи се откри тайник, специално изработен тайник, в който митническите служители откриха 194 пакета с зелена маса, която при тестването с полиминаркотест реагира положително на марихуана. Както знаете, трафика на наркотични вещества в посока Турция през последните няколко години се засили и в резултат на което усилията на всички български институции бяха насочени в тази посока за предотвратяване на такъв тип престъпления. И в контекста на това, което казах, усилията на трите институции през последните няколко месеца доведаха наистина до разкриване на доста опити за трафик на наркотични вещества през границата. Въпроси? От Сърбия ли тръгва? Тя е явно предназначена за турския пазар, но от Сърбия ли тръгва и какво е превозило този канал същество? Да, може би това е нещо интересно, забравих да го спомена. Това е един нов модус операнди, който ние наблюдавахме. Де факто,
композицията тръгва от Испания, преминава през шенгенското пространство, на територията на България влиза точно през шенгенските държави от Румъния. След което на територията на България единия влекач, аз затова казвам, това влекача са установени, единия влекач се заменя с втори, за да се намали естествено подозрението и де-факто композицията става изцяло с сръбски регистрационни номера, влекача и ремаркета. Шофьора излезе през границата Еша и се прибра с втория влекач, след което го закачи на ремаркета и се отправи към границата. Това става непосредствено преди капитана, къде го говори? Това става в тези 3 дни, в които споменах, че наши служители са осъществявали, така да кажем, някакъв вид контрол. Тоест, ремаркето е едно и също, влекач се сменя. Точно така. Остава ремаркето с влекача, напуска страната, пак влиза с друг влекач и сменя влекача и потегля с ремаркето посока капитана на Рието. В такъв случай, Това става в Западна България. къде е натоварена приблизително тази стока, защото съмнение. Може да кажем, но не може да го кажем на тази пресконференция. Въпрос на разследване. Иначе влиза от Румъния през Дунав мост в Калафат влиза. Той какво обяснява това, ако е говорил сърбин език? Значи той е лаконичен, но принципно признава вината си. Признава. Отказва да дава обяснение. Да, имам разрешение на наблюдаващия прокурор да го коментирам. Заявява буквално, признавам вината си, признавам, че съм извършил, но не желая да дам обяснение на този етап. Това са неговите обяснения. Утре, предполагам, ще стане ясно в окръжния съд, тъй като ще се внесе искане за постоянно задържане. Ремаркето е празен. Просто е отивал да натовари от Турция. Което е още една индиция. Празен курс. А този човек и тази група явно е групно. За първи път ли влиза в подозрението или? Този човек специално да. Може би не в последните дни, но за първи път. Очакваме ли други арести на територията на страната във връзка с този случай или по-скоро ще работите с партньорски служби? Ще се въздържа по въпрос на разследване. Да. Вероятно ще има работа и с партньорски служби. За отбелязване, че шофьор е с месторождение от Южна Сърбия. Има там 3 общини, ако сте запознати. Брешево, Медвежа, Бояновец. Там са предимно етнически албанци. Но, ако има други въпроси, да отговаря. Как става? Въпрос за група? Той е един. Двама, нещо. Ами,